Аз имам обаче към Вас два въпроса. Първият въпрос е: как ще коментирате факта, че случаите с предотвратима смърт в развитите страни е с 70%, а при нас 30%? Тоест, това означава, че при 100 пациенти с риск за живота, в развитите страни спасяват 70 от тях, а в България само 30. И на второ място, една от най-големите язви, която, за съжаление, външните експерти трябваше да ни я кажат отново – доплащането. Как с този бюджет ние ще намалим това огромно 40%, в някои случаи повече, доплащане на българските граждани при ползването на медицинска помощ? Благодаря. Уважаеми доктор Иванов, аз внимателно изслушах вашето изказване, независимо от това, че в него имаше текстове и конкретика, която изобщо не е подходяща за парламентарната зала. Не искам да се връщам към това. Но, уважавайки вашето политическо желание да защитите бюджета, искам да ви кажа няколко неща, за да ме разберете добре. Първо, по отношение на широко прокламираната от вас достъп до персонализирана медицина, искам да ви попитам, вие имате ли представа, че няма базови медикаменти за онкотерапия в момента в България, като например винкристин? Обадете се, където искате в лечебните заведения, да попитате как стоят нещата с базовите терапии по отношение на онкологията, за да видите колко сериозен проблем е лекарствената политика в страната. На второ място, прокламираното от вас липса на листа на чакащи, доктор Иванов. Ми вие не знаете ли колко е листа на чакащи за една от най-фражилните за българска нация проблеми – трансплантацията на органи, тъкани и клетки? Колко чакат за бъбречна трансплантация, колко чакат за сърдечна трансплантация, колко чакат за чернодробна трансплантация, колко за белодробна, и ако вървим с темповете, които вървим до сега, след колко години ще стигнем до решаване на този проблем? На следващото място, по отношение на имунизационния календар, доктор Иванов, имунизационния календар, вие сигурно сте получили писмата от Дружествата по превантивна медицина и от много други дружества и техните, меко казано, учудвания за това как е променен бюджета за превенция на заразните заболявания през 2020 година. И не на последно място, искам да ви кажа за това, което вие основно поставихте като проблем. Стартовата позиция на България, аз ще ви го кажа като хематолог. 2002 година Румъния беше далеч зад нас във всичките си възможности на високотехнологична медицина. Времето отдавна изтече. 17 години по-късно, доктор Иванов, ние сме в незавидно положение спрямо Румъния. Така моли, спрямо останалите страни от Европейския съюз. Благодаря ви, господин председател.